Здравейте, приятели! Представяме ви Smart Tester Convey BK200, който работи на 6 волта, 12 волта и 24 волта. Защо казваме, че е Smart? За да ви покажем как точно работи. Заповядайте! И закачаме Smart тестера за акумулатора. Плюса и минус. Оставяме Smart тестера. Така. И затваряме капака. Сме влезли в автомобила. Даваме тест на акумулатора, който е отпреди. Всичко е нормално. Освен тази информация, която ви дава, тук имате възможност да тествате и как зарежда. И стартираме автомобила. От тук получавате пълна информация относно вашия стартер и вашия алтернатор. Как зарежда, включени фарове, с пуснат климатик, с подгрев на седалките, всичко, което ви е необходимо. Също така имате възможност да проверите и зареждането. Сега ще стартира автоматично. Готово. И от тук отдолу в зелено ви изписва какво точно е състоянието на вашите уреди. Всичко това може да го видите и в по-кратък вариант. Повишаваме оборотите и приложението ви сумира резултата. Значи, зареждане, статус на акумулатора и цялостна диагностика на зарядната система. Всичко това може да го намерите на нашия официален сайт 24power.bg или да позвоните на посочените телефони.